В новините днес ще видите. Няма налични тестове за големите ученици в област Стара Загора. Онлайн и студентите. Как се извършва и кога приключва ремонта на път 266 Стара Загора Черпан? Проверки на КПКОМПИ в община Стара Загора. Причините в новините сега. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Катя Димова. Служители на КПКОМПИ, дирекция противодействие на корупцията, извършват проверка в община Стара Загора по повод постъпил сигнал за нарушение на закона по две обществени поръчки на общинско дружество тролейбусни и автобусни превози ЕОД с финансиране по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 и оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. Това съобщиха от КПКОМПИ. Вижте подробностите. Обществените поръчки са за доставка на 55 нови дизелови автобуси висок енергиен клас на обща стойност над 35 милиона лева, както и на 33 нови електрически автобуси ведно с 18 зарядни станции и 2 трансформаторни станции на обща стойност над 49 милиона лева. Първата обществена поръчка е приключила с избор на изпълнител и доставка на дизелови автобуси, а по втората също е сключен договор за доставка с извършени начални плащания. Възложител на поръчката е Общинското дружество, като в състава на комисията за избор са участвали ръководни длъжностни лица от Общинската администрация, информират от КПКОМПИ. Сигналът, по който комисията работи, касае проверка на данни за получаване на материални облаги от страна на длъжностни лица, включително и лица, заемащи висши публични длъжности с цел избор на конкретен изпълнител. На лице е сходство при постъпилите данни за извършени неправомерни действия от страна на длъжностни лица, както и при провежданата поръчка в град Варна на стойност 85 милиона лева, така и при провежданите поръчки в Стара Загора на обща стойност над 84 милиона лева. Проверките касаят доставка на превозни средства за нуждите на градския транспорт. Потърсихме за коментар ресорният заместник кмет Йордан Николов, който заяви, че лично него не са го търсили за информация. Телевизия Загора не успя да осъществи връзка с директора на Общинско дружество тролейбусни и автобусни превози ЕОД Георги Станчов. Пиарът на община Стара Загора Павлина Дудева потвърди пред телевизия Загора, че екип на КПКОМПИ в момента извършва проверка в община Стара Загора. Към другите теми, на какъв етап е изпълнението на ремонта на път 266 Богомилово, пътен възел Черпан изток, какви дейности са извършени до момента и какви предстоят по участъка до пълното му завършване? Поставена ли е необходимата вертикална и друга сигнализация, за да се избегнат пътни происшествия? Тези въпроси постави пред Агенция Пътна инфраструктура, екип на телевизия Загора. Отговорите сега. В края на миналата година стартира ремонтът на 18 км и половина от второкласния път 266 Богомилово, пътен възел Черпан-Исток. До момента са изпълнени локални ремонти в участъците с слягания, деформации и пропадания и е положена геомрежа, с която значително се подобрява технико-експлоатационната характеристика на пътя. Монтирани са нови бетонови бордюри. Положен е пластът от неплътен асфалтобетон почти по цялата дължина на участъка, с изключение на местата, където са извършвани локални ремонти. Почистени са съществуващите облицовъчни окопи, се казва в отговор на Агенция Пътна инфраструктура. Екип на телевизия Загора видя, че в отсечката от село Богомилово до село Ракитница е положен износващия пласт от плътен асфалтобетон. В село Ракитница е извършено изравняване на съществуващите шахти с нивото на пътната настилка.
През времето на ремонтните дейности обаче станахме свидетели на липсващи пътни знаци, както и на опасни участъци от пътните платна, предвид поставянето на пластове инертни материали и нов асфалт. От Агенция Пътна инфраструктура ни увериха, че са направили проверка и са констатирани следните проблеми. Поставените мигащи жълти предупредителни светлини, които се включват и в тъмната част на денонощието, непрекъснато са обект на кражба от неизвестни извършители. Независимо от това, изпълнителят на ремонта е длъжен да поддържа в изправност всички знаци в участъка на строителните дейности и те ще бъдат възстановени на местата, където липсват, се каза в отговора от АПИ. При регулярен обход на обекта е установена и разлика от приблизително 8 см в нивата на настилката. За повишаване безопасността на пътуващите в отсечката са поставени допълнителни пътни знаци за сигнализиране на местата с разлика в нивата на настилката. Проверка на телевизионния екип показа, че са добавени редица вертикални пътни знаци, както и е направено заравняване на пластове, но не по цялото трасе. Предстои да бъде положен износващият пласт от плътен асфалтобетон и в участъка от село Ракитница до пътен възел Черпан изток, както и да се положат необходимите отводнителни улеи и бетонови бордюри. Ще бъде изпълнен насип на банкети, монтаж на ограничителни системи мантинели и пътни знаци. Ще бъде положена нова хоризонтална маркировка. На въпрос за складираните материали по съществуващите отбивки – АПИ заявиха, че те не са отпадък. Част от тях, трошеният камък, е вложена в участъците с локални ремонти, а фрезованият материал ще се използва за запълване на банкети. До приключване на ремонта, участниците в движението трябва да карат с повишено внимание. На този етап няма осигурени тестове за големите ученици в областта. Поради тази причина те все още остават на дистанционно обучение. Ситуацията е динамична и при заповед от Образователното министерство ние сме готови да създадем бърза организация за връщане на горния курс в клас. Това заяви за телевизия Загора Татяна Димитрова, началник на инспектората по образование. Вижте още как се случва учебния процес в областта. В област Стара Загора има големи ученици, които учат присъствено, но те са на принципа на ротацията, каза Татяна Димитрова. Завърнали се големи ученици след тестване все още няма. Ситуацията с една дума е динамична. В петък вечерта излезе заповед на министра на здравеопазването, с която се удължават противоепидемичните мерки до 31 март. Междувременно бяха актуализирани насоките, съгласувани, подписани по-точно с заповед на двамата министри на здравеопазването и образованието. Но ситуацията много не се променя. Към момента с тестване се обучават учениците от 1 до 4 клас, там където има заявено желание от страна на родителите. Да, дава се възможност да се тестват и по-големите ученици, но на този етап не сме получили, не са предоставени необходимото количество тестове на Министерство на образованието и науката. Там вече е ангажимента на Министерство на здравеопазването и в момента, в който се получат, ние имаме веднага готовност да ги получим и да ги разпределим. По-голяма част от малките ученици вече са в клас и се обучават присъствено. В началото по-малко от 50% се завърнаха в училище, като голяма причина беше несъгласието на родителите децата им да бъдат тествани. Към днешна дата няма проблем с наличието на тестове за най-малките, организацията също е създадена. По-голямата част вече са в клас. Имаме училища, които са на 100% всички ученици. И само за областта да кажа, че ние тръгнахме в първата седмица с 4200, сега сме близо с 6000 ученици, което вече е над 50% на учениците, на родителите, които са заявили такова желание и непрекъснато се променят нещата. Много малко останаха училищата, в които въобще не се тестват, няма нито една паралелка. Много така намаляха и ние сме в ежедневен контакт с директорите на училищата. При нас поддържаме вече съвсем малък резерв от тестове, за да може, ако се обади училище, което към момента още не е заявявало, да ги предоставим, но наистина много ни ограничен резерва. Очакваме заболеваемостта да падне и в клас да могат да се завърнат всички ученици, без да се налага тестване, заяви още Татяна Димитрова.
Тракийският университет ще продължи онлайн обучението до края на първия семестър. Това каза за телевизия Загора доцент Добри Ярков, ректор на Висшето училище. Изключение правят специалностите медицина и ветеринарна медицина. Там студентите присъстват на практическите упражнения в съчетание с онлайн лекции. Най-много са вакцинираните в хуманната медицина, около 80%. В останалите специалности нивото на вакцинация е като това в страната. Студентите от Тракийския университет ще продължат да учат онлайн до края на първия семестър. Днес се навършват 2 години, откакто съм ректор. И през тия 2 години, само 3 месеца, декември, януари и февруари, сме били в нормална обстановка. От март 2020 година сме в пандемична обстановка и вече имаме опита от първия семестър, втория семестър на 2020 година. И трябва да ви кажа, че нямаме проблем с онлайн обучението, но това не е начин, който може да продължи дълго време. На хибридна форма на обучение са заложили специалностите медицина и ветеринарна медицина. А за някои специалности присъственото обучение продължава. Това са медицината и ветеринарната медицина. Изцяло присъствено ли е обучението? Там сме направили графици. Всеки факултет е много така динамичен и прави така, че студентите максимално да карат практически занятия присъствено, а там, където е възможно лекциите, където има теоретически упражнения, се карат онлайн. Най-много са вакцинираните студенти в специалността хуманна медицина – 80%. В останалите специалности нивото на вакцинация е като средното за страната. Нови, по-високи данъчни облекчения за родителите. Данъчната отстъпка е значително по-висока в сравнение с предходни години и ще се прилага еднократно само за доходите от 2021. Това съобщиха от Приходната агенция. Сега и подробностите. Нови по-високи данъчни облекчения ще могат да ползват родителите на деца и деца с увреждания. Данъчната отстъпка е значително по-висока в сравнение с предходни години и ще се прилага еднократно само за доходите от 2021. За да ползва данъчните облекчения, физическото лице, включително едноличен търговец, трябва през 2021 година да е получавало доходи, облагаеми с годишни данъци. Хората без доходи или само с необлагаеми такива, като обезщетение за майчество, например, както и само с доходи, облагаеми с окончателен или платен данък, не могат да се възползват от облекченията, но това може да направи другият родител, допълват от НАП. За тази година сумите, с които е възможно да се намали годишната данъчна основа при ползване на данъчно облекчение за деца, са 4500 лева за едно дете, 9000 лева за две деца и 13500 за три или повече деца, като родителите ще получават съответно до 450 лева за едно дете, до 900 лева за две деца и до 1350 лева за три и повече деца. За отглеждане на едно дете с увреждания намалението за тази година е в размер на 9000 лева, като сумата за получаване е 900 лева. Непроменени остават условията за ползване на данъчни облекчения за деца и деца с увреждания. Едно от най-важните изисквания за прилагане на облекченията е лицата да нямат задължения, подлежащи на принудително изпълнение. Данъчните облекчения могат да се ползват по два начина, както и досега. Единият е с подаване на декларация пред работодателя по основния трудов договор в периода от 30 ноември до 31 декември 2021 година, а втората възможност за ползване на данъчното намаление е с подаване на годишна данъчна декларация в НАП, в срок от 10 януари до 3 май 2022 година, като паричните суми ще бъдат възстановени след проверка от Приходната агенция в срок от 1 месец след подаване на декларацията. Подробна информация за данъчните облекчения може да се намери в сайта на Приходната агенция чрез телефонна връзка или мейл. И накрая културните събития. 51-то издание на фестивала на оперното и балетно изкуство Стара Загора бе открито тържествено в залата на Старозагорската опера. Премиерният спектакъл, който постави начало на фестивала, е шедьовърът на Верди «Балс маски». Вижте повече от официалното откриване на Фоби. 51-то издание на фестивалът на оперното и балетното изкуство в Стара Загора бе тържествено открито на 26 ноември в залата на Старозагорската опера. Радваме се, че този фестивал вече 51 пъти отваря завесата, за да бъде като една своеобразна витрина и да покаже онова, което обикновено в нашата редовна програма, на нашия оперен театър не можем да видим.
За всички нас трябва да стои оценката на факта, че община Стара Загора през тези 52 години или 3 стои зад този фестивал като организатор. Благодаря ви, че преодоляхте страха си и дойдохте тук. Благодаря ви, че напуснахте пространството пред телевизора и дойдохте тук. Операта и балета винаги ще бъдат живи, защото те са изкуства, които не дават голяма част от смисъла на нашия живот. Приветствие към присъстващите направи и оперната прима и артистичен директор на операта Веселина Кацарова. Искам да ви споделя, че съм изключително щастлива, че стоя на тази сцена тази вечер. Фестивала на оперното и балетно изкуство за мен означава като човек изключително много. Може би това, което съм днес, никога нямаше да бъде, ако нямаше този фестивал. Аз за мен като човек, като артист, започна всичко с този фестивал преди много години. Следващата година споделих с Огнян Арганов, че имам 35 годишен юбилей, съм на сцена. Искам да ви благодаря. Искам да благодаря на всички хора, на всички мои колеги, на вас, любима публика, че ние можем това да го осъществим, че това продължава, защото аз вярвам в бъдещето. Аз обичам моята професия и това трябва да се предава, а всичко това може да се предаде, ако традициите продължат. И съм горда за това, че съм старозагорка. Фоби бе открит в премиерен спектакъл на Вердиевия шедьовър «Баус маски». Сценичната визия на спектакъла «Баус маски» умишлено бе пренесена в краят на 19 век, в епохата, когато започва индустриалната революция и настъпват промените в социално-економическите отношения на хората. Главни действащи лица бяха Ивайло Михайлов в ролята на Рикардо и Русалина Мочукова в ролята на Амелия. Ролята на Ренато изпълни Александър Крунев. Оскар беше Емилия Иванова, а в мистериозната Урика се превъплати Даниела Дякова. Премиерата на операта «Баус маски» на Старозагорската опера е с посвещение на 80-годишнината на Евдокия Здравкова-Хорозова, оставила ярка среда в историята на оперните театри в Русе и Стара Загора. Тя беше и специален гост на премиерата. Благодаря. Да, толкова съм развълнувана, че дай бих могла да говоря по-дълго, но искам да ви кажа само, че най-хубавите ми години от живота минаха в този град и на тази сцена. И затова благодаря и на вас, на публиката, за толкова години срещи с вас. Благодаря ви и много ви обичам! Събота от 17 часа в фоайето на операта Фоби продължи с представенето на книгата «Моят Вагнер» на издателство Захари Стоянов от академик Пламен Карталов. Първа самостоятелна изложба на големия български тенор Калуди Калудов «Штрихи от тенор» бе открита в фоайето на Държавната опера. Събитието е част от фестивала за оперно и балетно изкуство в града на Липите. Гендони, сценограф и костюмограф на операта, самия той художник на нежни платна, откри изложбата с емоционални думи за Калуди Калудов. Споделяйки с нас съкровените трепети на светлата си душа, Калуди ни подарява лъч от своята витлеемска звезда, поканвани в един омагьосващ свят от брегове, езера, гори и морета. Всеки от нас има своя път и определена посока. Когато си имал бравурна кариера на артист, интерпретирайки блестящо драматургично и вокално стотици роли, има специален житейски смисъл в това да се посветиш на една творческа тишина. Думи на организатора на изложбата. Над 50 графики на Калуди Калудов са изложени в фоайето на операта. Авторът ги рисува, консултиран от семейство художници от Полша, известни маринисти. Те му препоръчват да премине към рисуване с цвят, защото техниката му в графиката е вече достатъчно усъвършенствана. Калуди Калудов рисува за удоволствие в свободното време, което му остава от педагогическата дейност в международни майсторски класове, които води. Художникът Злати Златев коментира така неговите картини. Поздравявам ви за това, че съчетавате штрих,
петно и линия по един артистичен начин. Рисуването е като пеенето, постоянна работа. Пеенето изгради в мен вътрешен критерий, усещане за симетрия, едно своеобразно легатиране. То също е комуникиране между чувства и усещания. Най-важното за един оперен певец е да е осъзнат пееш човек. Особено важно за певец е да умее да калкулира ролята си. А да е любознателен е едно от изискванията за световна кариера, сподели на срещата Калуди Калудов. Изложбата ще може да бъде разгледана до 10 декември. Такива бяха новините днес. Подробности на сайта ни zagoranews.bg. Спокойна вечер!